Здравейте, уважаеми зрители от стадион на Орчо Войвода в Панагюрище, където буквално след минути ще започнем на двубоят от Югозападната трета лига между Оборище и на Септември на Симитли. Докато съдиите проверят съответно двата на състава, набързо ще премина и през 11 орките на отборите на Оборище и на Септември. За домакините на селекционера Тихомир Йосифов пуска следната 11-торка на вратата. Калин Дончев, пред него Станислав Георгиев, Делян Иванов, капитана на тима Валентин Миленов, Лионел Матадос, Алексей Георгиев, Петко Петков, Симеон Иванов, Николай Христов, Кристиан Николов и Мартин Динов. Това са на футболистите на Оборище Панагюрище. За гостите от Септември Симитли. На вратата Иван Топалов, пред него Борислав Сандев, Даниел Топузов, Крум Николов, Йордан Костов, Юлиан Попев, капитана на тима Тодор Траянов, Росен Петров, Петър Дънгов, Лъчезар Давков и Симон Димитров. Това са 11-торките на двата на тима. Тук доста промени на стадион на Орчо Войвода в Панагюрище от последният път, в който нашия екип имаше възможност да коментира двубой тук. Виждате обновеното състояние на стадиона, тревата съвсем по-различна от тогава. Пистата абсолютно чисто нова. Знаем, че през миналия сезон Оборище дълго време не игра на своят стадион, за да може тези на реконструкция бъдат извършени. Сега виждаме, че всичко това си е било струвало, защото стадионът изглежда в едно наистина доста по-различно на състояние от това, което видяхме тогава. Иначе това са два отбора, които през тази година няма да има за какво много да се борят, визирам за някакви по-сериозни цели от това да останат в групата и съответно да затвърдят някаква позиция в средата на таблицата. Ще видим как ще се развие този двубой и след малко ще ви кажа съответно им кой от каква изходна позиция започва тази им среща. Само чакаме първият съдийски сигнал на главният арбитър на двубоя, на Даниел Иванов. Всичко личи, че сме готови за старта на срещата. Ето и него, първи съдийски на сигнал. Септември Симитли започва от центъра в на своите традиционни червени спортни екипи. Оборище в изцяло на зелено. Ще бъде интересно в началото на тази среща, ако двата отбора по какъв начин ще влезе в двубоя, защото точките са важни и за двата тима. Тимът на домакините от Оборище към момента само два тима има зад него в класирането. Това са тимовете на Костинброд и Пирин Разлог. 13 точки за Оборище до този момент. Там по средата на тези 12 двубоя, които са изиграни до момента, имаше и на треньорска рокада. Тимът на Септември Симитли няколко позиции по-нагоре на 14-та с точка повече от Оборище, така че това е един двубой, който може да даде уклон на битката сред последните позиции
до края на сезона, защото при една евентуална победа за гостите днес, това би означало 4 точки разлика от оборище, доста повече от Костинброд и Пирин. Толкова победа за тимът на домакините ще ги изпрати автоматично над Септември си митли в временното класиране. Така че важен двубой за двата тима. На някои опитни футболисти и в двата отбора също така доста младоци, които играят около тях. През миналият кръг тимът на оборище Панагюрище загуби гостуването си на лидера в временното класиране, миньор Перник, с 2-1. Преди това още две загуби. Доста тежка тук на Орчово и Вода от дублиращия тим на Септември София с 5-1 и с 1-0 в гостуването на сливнишки герой. Преди това, разбира се, пък успяха да победят третият отбор на ЦСКА 1948, така че за оборище ще бъде важно да се върне към победите. Септември си митли пък в точно обратната форма. Те започнаха по-слабо, имаха един доста слаб период сега с 7 точки от последните си 3 двубоя. Са гостите. Победа над Чавдар Етрополе дошла доста изненадващо с 4-2 у дома. Равенство с дублиращия тим на Хевър в Пазарджик и домакинска победа над Обшкаря Пирин Разлог. Така че тимът на гостите влиза в по-добра форма в тази среща. Говорим, разбира се, за моментна форма. Митли сега с възможност дори за отправяне на изстрел Николай Иванов там с добра намеса. Поставя началото на контрадействия за тимът на оборище. Там обаче Алексей Георгиев като че ли се подхлъзна, не успя да продължи нападението на своят тим. Възможност сега за тимът на оборище. Петко Петков спя да открадне топката. Задържа между двама нападателят на оборище, след което в крайна сметка тя бе избита от неговото владение. Там притича и Мартин Динов. Не успя обаче Мартин Динов да достигне до тази топка. Стоян Николов към Ян Иванов. Той търси Динов. Успя ли Динов да спечели нещо? Да, странично хвърляне в полза на оборище. Кристиян Николов сега задържа. Позабави се, сега наложи се в последния момент да праща диагонално подаване към десния фланг. Получи се, макар и да вкара малко напрежение. Николов. Делян Иванов. Отново за Николов. Комбинира с Николай Христов. Той е принуден да върне чак към своя вратар.
доста бързичко преливат футболистите на септември Симитли. Тук сега глупово нарушение. Дори старши треньора на Симитли Стефан Гошев се ядоса на това изпълнение от страна на Йордан Костов. Абсолютно ненужно нарушение в тази ситуация. Николай Христов за оборище към Николов. Николов диагонално подаване към десният фланг на нападението. Там Алексей Георгиев с топката. Комбинира с Станислав Георгиев. Затворен Станислав Георгиев опитва се да потърси на Лионел Матадос. Не успя да го намери обаче. Сега добра възможност за имат на септември Симитли. По същия начин обаче пък бе и предотвратена с доброто позициониране на Кристиан Николов, който успя да пресече това подаване, което можеше да създаде доста главоболие в интерес на истина на тима от Панагюрище. Нарушението сега именно на Николов. Симеон Димитров потърпеш от това влизане. Йордан Костов сега. Дълго подаване. Делян Иванов успя да вземе високата топка. Спасиха тъча тук или не? Всъщност спасиха тъча. Маркирана е засада на Лъчезар Давков. Калин Дончев, силно подаване. Петко Петков не успя да играе с топката. Делян Иванов сега с глава. Право обаче на крак на футболист от септември Симитли. Петър Дънков сега. Битка в средата на терена. Продължава играта. Попев. Попев с хубаво дълго подаване към левия фланг. Възможност сега за септември Симитли. Центриране. Там Симеон Иванов с добра намеса успя да блокира този опит да бъде изпратена топката в наказателното поле на оборище. Късо изпълнение сега. Възможност за септември Симитли на втора града центриране, което не намери на своя адресат. Дилян Иванов сега задържа. Петко Петков добре се пребори тук, след което бе фаулиран. Получи някакъв им удар в тази ситуация. Кръм Николов, ако не се лъже това. Кръм Николов също получи удар в ситуацията. В крайна сметка всичко се разминава. Изчезнаха бързо искрите, които прехвърчаха между футболистите на двата отбора. Алексей Георгиев ще изпрати топката в наказателното поле. Тук неговото центриране, възможност там за оборище. Не успяват до момента гостите изчистят топката. Сега го направиха и се опитват да организират контратака. Делян Иванов там успя да поне да забави действията, след което топката бе и изчистена от Алексей Георгиев, ако не се лъжа.
Йордан Костов. Връща назад към септември си, Митли. Дълъг пас. Имам чувството, че вятъра буквално, който духа, върна на малко топката. Сега добра възможност за септември си, Митли. Не погледна тук. Симон Димитров въобще къде бе неговият съотборник разположен. Буквално пас на изус даде офанзивният футболист на септември си, Митли. Георгиев. Добра възможност сега за оборище. Подаване към левия фланг. Динков е там. Шут на Динков. 1-0 за оборище па на Гюрище. Мартин Динов открива резултата за тимът на оборище. Подаване от десния фланг, което премина буквално през целия терен. Динов получи на противоположната на страна на наказателното поле на септември. Влезе навътре и с хубав фалцов удар изпрати топката в мрежата на Иван Топалов. 1-0 за оборище. Определено това е старта, на който се надяваха домакините. Недоволен, разбира се, Стефан Гошев и нормално. Предвид развитието на двубой, по какъв начин падна това попадение в неговата, в вратата на неговите момчета. Стринчно хвърляне сега за оборище. Прощайте, за септември си, Митли. Да видим какъв ще бъде и техният отговор. Тук нарушение извършил Николай Христов, опитният дефанзивен полузащитник. Петър Дънгов. Застава зад на топката, според мен, въпреки че е доста оптимистично, но би могъл дори пряко обстрел да пробва от тази позиция. Центриране все пак на втора града. Успяха футболистите на домакините да избият топката, след което Алексей Георгиев я загуби. Нова възможност за септември си, Митли. Центриране в наказателното поле. Симон Иванов не успя добре да изчисти. След това, ако не беше тази прибързана изява на Йордан Костов, който прати просто топката на посоки към наказателното поле на оборище, може да стане и по-опасно за вратата на домакините. Грешка сега на Николов. Възможност за септември си, Митли. Забавиха се футболистите на гостите. Можеха доста по-бързо да организират тази атака. Се успяха да си върнат владението. Много прехвърчат искри между футболистите на двата отбора. Удар от вратата ще има тук в полза на оборище па на Гюрище. Линдончев праща топката силно напред. Нарушение извършено от страна на Петко Петков срещу Юлиан Попев.
доста грешно подаване. Направи впечатление, че доста припряно действат на моменти на футболистите, на гостите. Борислав Сандев този път. Ако не се лъжи, изпрати топката така. Матадос между двама губи на владение. Валентин Миленов обаче успя да върне топката. Алексей Юргиев е там. Николов с добра изява тук. Матадос търси на Петко Петков. Не успя да го намери отново. Лионел Матадос. Претенции за нарушение там няма такова. Николай Христов. Валентин Миленов. Делян Иванов сега отляво. Николай Христов. Фаулиран е тук Мартин Динов. Делян Иванов подновява действията с подаване към Николов. Той греши с паса. Има ли нарушение там? Маркирано е такова в полза на оборище. Николай Христов за Николов. Николов комбинира с Динов. Добра игра на Мартин Динов. За Валентина Миленов. Той с дълго подаване за Алексей Георгиев. Ще успе ли той да стигне до топката? Направи го, след което обаче контролът му изневери и тя напусна очертанията на терена. Топалов подновява действията. Николов. Петко Петков. Валентин Миленов сега. Даване за Мартин Динов. Мартин Динов центриране. Топката като по чудо остана в очертанията на терена. Нарушение извършил Кристиан Николов срещу Лъчезар Давков. Такта преминава по десния фланг вече за Септември Симитли. Това центрирано обаче на Кирил Николов бе блокирано. Кирил Николов вкарва на топката в игра. За кое сега? Удар от вратата е решението на главният арбитър и неговите помощници. Нарушение в полза на оборище, което е бързо изпълнено с дълго подаване в предни позиции. Нарушение срещу Петко Петков сега. Бързо пренесоха играта на футболистите на домакините. Сега ще имат възможности да изпратят и центриране в наказателното поле. Николай Христов ще
ще вкара топката в игра. На диагонално подаване към Лионел Матадос. Той добре успя да овладее. Елян Иванов сега центрира в наказателно поле. Там няма негов съотборник. И това е червен картон за Петко Петков, играещият помощник треньор на оборище Панагюрище. Удар без топка, може би, в тази ситуация. Решението на главният арбитър. Така оборище остава с 10 души на терена. Още рано-рано в тази среща. Ще трябва близо 70 минути да игра оборище с човек по-малко. Продължават разправите на терена. Решението на главният арбитър Даниел Иванов обаче надали ще се промени. Продължават споровете след тази ситуация. Непреклонен е Даниел Иванов. Оборище ще трябва да се справя близо 70 минути до края на срещата с човек по-малко в този двубой. А пък получава на медицинска помощ потърпевшият край тъч линията Юлиан Попев. Чухме и на старши треньорът на оборище, който каза на неговите футболисти да се наредят в схема 4-4-1 с тази схема ще продължат да играят на футболистите на оборище до края. Септември си мисли подновяват вече на игра. Възможно за центриране в наказателното поле, което се превърна в подаване по-скоро. Миленов сега с топката, нарушение срещу него. Чезар Давко го извърши. Доста критики отнесе Давков от своят треньор току-що за това си изпълнение. Колкото пък отнесе и главният арбитър на срещата от феновете на оборище при червеният картон, който показа преди малко. Стояха да отнемат Симитли сега топката. Подаване в средата на терена. Тръгват в предни позиции. Хубаво подаване. Там обаче на Симеон Иванов успя да пресече, след което ново центриране. Избита е топката. Нарушение в полза на оборище. Калин Дончев не бърза с изпълнението. Тук нататък е ясно, че тимът на оборище няма да бърза с всяко едно такова изпълнение. А в отсъствието на Петко Петков Мартин Динов застана, авторът на единственото попадение до момента застана на върха на нападението.
вляво ще играе Лионел Матадос, който играеше зад гърба на централния нападател в началото на тази среща. А в дясно си остава Алексей Георгиев. Разбира се, Николай Христов и Валентин Миленов в средата на терена. Костов надясно. Центриране е доста неточно, но пък ще бъде достигната тази топка. Алексей Георгиев сега успя да я овладее обаче. Тръгва сам, задържа. Бе изритан там Алексей Георгиев. Нарушение в полза на оборище. Дълго подаване. Мартин Динов не успя да се пребори там за на топката. Контрадействие сега за Септември Симитли, които се забавиха. Траянов сега с топката комбинира с Йордан Костов. Той надясно за Крум Николов. Ново Костов. Попев. Засада е маркирана тук в тази ситуация. Навлизаме в 30-та минута на тази среща. 1-0 продължава да бъде резултата за оборище Панагюрище, но тимът на домакините е с човек по-малко. Динов остана там под топката. Йордан Костов я овладя. Динов все пак я открадва. Комбинира с Алексей Георгиев. Той задържа. Отново Динов. Симон Иванов сега с дълго подаване. Динов там беше в засада, дори не пожела да тръгне към топката. Нормално. Убеден съм, че щеше да бъде спряна играта, ако Динов беше тръгнал към тази топка. Шут сега от дистанция, неточно изпълнение на Петър Дънгов. Линдончев силно напред. Добре успя да запази топката Кристиан Николов. Динов сега не успя да намери свой съотборник. Търсеше Лионел Матадос. Шут от, бих казал, малко несериозна на дистанция на Петър Дънгов. Доста далеч от вратата мина този опит на Петър Дънгов да намери вратата. Не бърза, разбира се, на Калиндончев, приканен от главния арбитър да вкара топката в игра. Ето сега го прави. Тадос преследва там, изпреварен от бранител на гостите. Тръгва в предни позиции сега на Николов. Доста терен успява спечели. Валентин Миленов го преследва.
след което Лионел Матадос успя да принуди Кирил Николов да изкара топката в настранично хвърляне в полза на оборещите панагюрище. Делян Иванов хвърля към Мартин Динов, нарушение извършено срещу него. Изпусна си нервите Йордан Костов, бе нахокан и от собствения си старши треньор Стефан Гошев. Задържат сега на футболистите на Септември и Симитли. Траянов комбинира за Йордан Костов. Той, често казвам, не разбрах дори какво се опита в тази ситуация да прави Йордан Костов. Там съвсем спокойно Станислав Георгиев запази топката, докато тя напусна очертанията на терена. Доста падна темпото на двубоя през последните минути и двата отбора като че ли намалиха доста сериозно оборотите. Сега Лионел Матадос с добра игра тръгва в предни позиции, има вдясно от себе си им на Динов. Именно Динов получава топката, макар и малко дълга да му дойде в тази ситуация. Матадос отново. Динов. Отново той ще овладее. Принуден да върне към Ники Христов, той за Симон Иванов. Делян Иванов сега. Принуден да върне назад към Кристиян Николов, то още по-назад за Калин Дончев. Принуден да напрати топката в предни позиции. Тя пък напусна очертанията на терена в странично хвърляне. Йордан Костов сега с кълбото задържа, комбинира с Попев. Попев има пространство пред себе си, използва го до този момент. След което хубаво подаване, което обаче бе пресечено. Добра игра там на отбраната в зелени спортни екипи. След което и нарушение в полза на оборище панагюрище. Симон Иванов ще вкара топката в игра. Дълго подаване към Мартин Динов. Ще успее ли той да овладее? Направи го. След което е извършено нарушение срещу него. Добре дошло за оборище панагюрище. Станислав Георгиев ще има възможност да центрира. Като гледам, именно той ще бъде човекът, който ще прати топката в наказателното поле. Разбира се, високите Кристиян Николов и Симон Иванов Матераци се пускат също в предни позиции. Отзад остават пък капитана Валентин Миленов и Делян Иванов. Алексей Георгиев в крайна сметка ще изпълни. Сега прави го. Успяха да се справят бранителите на гостите. Валентин Миленов сега овладява към Матадос. Матадос, възможност да стреля, шут на Лионел Матадос в аут. Хубав опит тук от оборище да удвоят своя аванс и да си дадат едно доста по-голямо спокойствие в играта от тук до края на срещата. Йордан Костов с подаване. Отново Костов. Минира за Попев. Па средата на терена. Тук ще стигне отново до Йордан Костов. Прави впечатление, че откакто тимът на оборище панагюрище с 10 души на терена, играят доста по-прибрано, но пък гостите
като че ли нямат някаква особена идея, с която да прехвърлят топката през отбраната на оборище. Разчитат основно на центриране, на някои далечни удари. Видяхме два такива далечни удара на Дънгов, който изпрати топката доста далеч от вратата на оборище. И в двата случая, ето го именно от Дънгов. Сега възможност за центриране в наказателното поле. Делян Иванов там изчисти кълбото. Но може би никой не му каза, че няма човек от Септември си мисли зад неговия гръб. Целият отбор на оборище в момента прибран в собственото си наказателно поле. Ето го центрирането. Остана непокрит там Костов, ако не се лъжа. Точно така, Йордан Костов абсолютно непокрит остана на втора града. Не успя да намери очертанията на вратата от, бих казал, доста добра позиция. Дълъг пас сега от страна на Дончев. Валентин Миленов. Добре успя Валентин Миленов тук да отнеме. Топката стига до Лионел Матадос. Делян Иванов за Алексей Георгиев. Технична игра от негова страна, след което и от Лионел Матадос. Трябваше, може би, да има тук нарушение. Остава Матадос на тревата. Няма сигнал на главния арбитър, освен да бъде спряна играта. Остава на тревата Лионел Матадос. Няма нарушение, според Даниел Иванов. Прави се Лионел Матадос, няма да има проблем с неговото състояние. Възможно за на Септември справи се отбраната в на зелено. Нов удар по посока на вратата на Дончев. Отново фаулта. Опитват се футболистите на Септември Симитли да притиснат своя съперник, съответно да достигнат до вратата на Калин Дончев. Подаване на Дончев. Тръгва Траянов сега. Добро подаване към левия фланг. Центриране в наказателното поле. Възможно за Септември Симитли. Топката обаче минава надалеч от вратата. Чезар Давков се опита да намери мрежата на Дончев. За негово огромно съжаление той не успя да го направи. Да,
дългоподаване. Миленов там, надскочен от Костов. Траянов сега търсим по левия фланг, Симон Димитров, той задържа. Връща отново към Траянов. Спечели пространство капитанът нам. На Септември Симитли, хубаво подаване сега за Симон Димитров, блокирано от защитата на Борище, в частност Симон Иванов. Две минути и половина до края на редовните 45. 1-0 продължава да бъде резултата в полза на Борище. Центриране в наказателното поле. Избита е топката. Възможност сега за на Септември Симитли. Този удар на Траянов обаче минава далеч от вратата. Подаване сега. Валентин Миленов. Там надясно за Георгиев. То не успя да стигне до топката, защото Даниел Топузов там бе добре застанал и успя да пресече това подаване. Възможно сега за Борище. Шута, спасяване на Топалов. Нов изстрел. Имаше рикошет, ако се не се лъжа. Точно така. Наглов удар. Минута продължение пък виждам в ръцете на четвъртият арбитър на тази среща. Всеки момент ще вдигне на таблото. Точно така. Една минута продължение на първите 45 минути. Борище с възможност да нанесе втори сериозен удар по амбициите на Септември Симитли с този ъгъл удар. Успяха чрез Дънгов да избият топката. Валентин Миленов сега пък я праща в вторично хвърляне в полза на Симитли. Лян Попев. Дългоподаване. Възможно сега за Септември Симитли. Центриране в наказателното поле. Дънгов. Пас наляво. Центриране сега отново. Симеон Иванов чисти там. Николай Христов. Там ще я да кажа. Не успя да се пребори за топката, но в крайна сметка има ли игра с ръка от страна на футболист на Септември Симитли, така че топка за Борище. Всеки момент чакам и последният сигнал за първите 45 минути. От търсеща Лионел Матадос и последен съиски сигнал през това време с попадението на Мартин Динов в началото на срещата. Борище Панагюри ще води с 1-0 на почивката.
Thank you.
Thank you.
Петков. Една смяна на почивката в отбора на гостите от Симитли. Анатолий Лулейски влиза в игра на мястото на Йордан Костов. Бранителят несе доста критики от своя треньор в процеса на първото полувреме и бива заменен. На него място Анатолий Лулейски. Ето той сега с топката. Затова набързо през 22-мата, които са в момента на терена, или по-скоро 21-мата след изгонването на Петков. За оборище на вратата на Калин Дончев, пред него на Станислав Георгиев, Делян Иванов, Валентин Миленов, капитан на тима, Лионел Матадос, Алексей Георгиев, Симеон Иванов, Николай Христов, Кристиян Николов и Мартин Динов. Мартин Динов, авторът на единственото попадение до този момент, бих казал доста хубаво изпълнение от страна на нападателя на оборище. За септември Симитлен вратата Иван Топалов, пред него Борислав Сандев, Даниел Топузов, Крум Николов, Юлиан Попев, капитана Тодор Траянов, Росен Петров, Петър Дънгов, Лъчезар Давков, Симон Димитров и влезлият на почивката Анатолий Лулейски. Нарушение сега от страна на Траянов в средата на терена. Успяха сега оборище да отнемат топката. Лионел Матадос комбинира с Алексей Георгиев. Интересно какъв начин ще се подредят през второто по време, защото ми се струва, че оборище са попроменили малко от начина, по който завършиха първото полувреме. Динов бе на върха на нападението в края на първата част. Сега ми се струва, че се е върнал от ляво. А на върха пък е Алексей Георгиев. Центриране обаче в наказателното поле. Нарушение там е извършил Росен Петров. Недоволен от неговото изпълнение Стефан Гошев. Делян Иванов сега чисти в странично хвърляне, предпочете на сигурно да прати топката отвъд очертанията на терена, вместо да се опитва да връща към на своя вратар. Симитли сега в владение. Прави се там Динов, изчиства в странично хвърляне. В крайна сметка последен е играл футболист на септември Симитли с на топката. Това е Кирил Николов. Люлейски. Даване в предни позиции. Отново избито. Люлейски ще вкара топката в игра. Дълго подаване на Люлейски. Диагонално. Добре намира на левия фланг. Даниел Топузов. Той не успя в първи момент да се справи. Топка се озова в Дънгов, чието пък центриране бе блокирано от Лионел Матадос. Сега именно Дънгов ще центрира.
Ето го изпълнението на Дънгов. Успя там да излезе Калин Дончев и да играе с топката. Имало и нарушение срещу него. Има нужда от лекарска помощ Калин Дончев, стражът на оборище Панагюрище. Даже свали една от ръкавиците си, удара в областта на пръстите, най-вероятно е получил. Продължават проблемите с Дончев. Ще бъде изключително неприятна новина за щаба на Тихомир Йосифов, ако Дончев се наложи да напусне игра или има някакъв проблем с неговото състояние. Крайна сметка слага ръкавиците Дончев и ще продължи участието си в тази среща. Благоподаване. Нарушение извърши там Алексей Георгиев. Сандев сега тръгва в предни позиции. Подаването му е пресечено от Лионел Матадо, след което Николай Христов с добри действия успява да задържи топката. Пас сега към Матадос. Той тръгна към центъра на терена. Подаването на Алексей Георгиев пък бе по фланга. Траянов. Опитват се на футболистите на Септември Симитли да намерят пролука в отбраната на оборище. Нарушение сега е извършено от Росен Петров. Подаване на Дончев. Валентин Миленов бе надскочен там. Лулийски се бори. Но успяха футболистите на Септември да овладеят топката. Претенции за нарушение и неуважение от страна на оборище. Траянов тръгва в предни позиции. Подаване наляво, където е Даниел Топузов. Центриране на Топузов към далечната града. Тази топка ще излезе в аут. Дончев сега, предполагам, получава лекция за това да изпраща по-бързо топката в игра. Лулийски. Подаване средата на терена за Лъчезар Давков, отново Лулийски.
принуден да върне малко по-назад. Сега и Попев с кълбото. Меко подаване на Юлиан Попев в наказателното поле. Ще се справи ли там отбраната на оборище? Нарушение от страна на Лъчезар Давков. Николай Христов бе потърпеш дефанзивният полузащитник на оборище Панагюрище. Дончев сега. Дълго подаване на Дончев. Надскочен е там Георгиев, след което добра намеса на Кристиян Николов. Сдържа топката, само за да я прати в владение на Септември Симитли. Лулейски сега. Лулейски, хубаво диагонално подаване за Даниел Топузов. Попев. Не успя Попев с това подаване, след което Станислав Георгиев спечели странично хвърляне за Лъборище. Това е Христов, просто се освободи от топката, прати в предни позиции. Добра игра сега на Ники Христов. Подхваща контратака. Търси на Алексей Георгиев. По-бърз и по-добра позиция бе заел там Борислав Сандев. Лян Попев отново с кълбото. Той е човекът, който се заеда изнася топката последните минути. Лулейски. Траянов. Сандев. Много Борислав Сандев. Сега Траянов. Юлиан Попев. Междувременно готви си смяна в състава на Септември Симитли. Втора такава от началото на срещата. Лионел Матадос достига до топката, праща в наказателното поле, но не успя да намери свой съотборник. Сега зоната му оголена и възможност за Септември Симитли да използва разредените пространства. Кристиян Николов тук нямаше право на грешка в тази ситуация с подобен шпагат, след което е извършено на нарушение срещу него и жълт картон. Тодор Траянов получава жълтият картон. В игра на Михаил Калу до края на тази среща. До края на тази среща на мястото на Петър Дънгов. Доста усилия хвърли в предни позиции Петър Дънгов в тази среща. Вече 60 минути от нейното начало. Борище продължава да води с 1-0 срещу Септември Симитли. Мартин Динов. Нарушение там може би имаше срещу Лулейски. Сега, след като бе подновена играта, след като бе оставена да продължи играта, пък тимът на Оборище получава добра възможност. Бе даден шанс на тимът на Септември Симитли да използват този авантаж.
крайна сметка те загубиха топката, след което се получи това нарушение, от което пък тимът на оборище Панагюрище ще се опита да се възползва. Центриране сега към втора града. Пада футболист на оборище. Някакъв проблем с футболиста в зелено. Бързо бе привикан лекарският екип. Ако не се лъжа, това е на Кристиян Николов, който остана на тревата да лежи там. Проблеми за Кристиян Николов и щаба на оборище междувременно. Двойна смяна се готви в състава на Септември Симитли. Временно оборище с двама души по-малко. Центриране, което е изчистено от Валентин Миленов по безкомпромисен начин. Влиза Кристиян Николов на своята позиция в центъра на отбраната. Лулийски. Сандев комбинира в средата на терена с Траянов. Той надясно. Центриране към наказателното поле. Симон Иванов не успя да изчисти добре там. Шута по посока на вратата на оборище. Топката минава в страни от вратата. Сега е момента и за двойната смяна. Красимир Великов в игра с 91 номер на мястото на Росен Петров. Втората смяна пък напуска. Втората смяна напуска капитана Тодор Траянов. На него място Веско Весков. Четири промени вече за тима на Септември Симитли. А току-що една от топките изхвърча в пущинака отвъд сектор В на стадион Орчо Войвода. Лулийски връща назад. Сега Юлиан Попев. Кирун бе това центриране. Напуснали топката от чертанята на терена. Не, страхотна игра тук на Лионел Матадос. Лулийски. Подаване сега към влезли преди малко на Михаил Калу. Обаче не успя да задържи топката в чертанията на терена. Струва ми се, че и смяна в състава на оборище се подготвя. Първа такава. Се наложи да излизам Иван Топалов в предни позиции да чисти тази топка. Калу. Лулийски.
Дълго подаване на Лулейски към левия фланг. Там добре овладява Топузов. Центриране на Топузов. Справи се отбраната на оборище. Клай Христов комбинира за Дилян Иванов. Валентин Миленов сега, капитана на оборище, задържа за Ники Христов. Той губи топката и възможно сега за Септември Симитли. Това подаване обаче не мина. Нарушение на Лулейски. Игра с ръкана. Опитният полузащитник на Септември Симитли. Подаване. Ще излезе там Топалов да лови тази топка без проблеми. Лулейски комбинира с Юлиан Попев. Подаване. Справи се там Кристиян Николов. Мартин Динев сега. Динев търси на Алексей Георгиев в предни позиции. Нарушение срещу Алексей Георгиев от страна на Юлиан Попев. Иванов вкара топката в игра. Намира Лионел Матадос. Той между двама. Страхотна игра на Лионел Матадос. След което обаче сгреши с подаването. Алексей Георгиев сега влиза в неговата зона. Лулейски. Комбинира с Калу. Отново Лулейски. Подаване, което дойде малко силно. Алексей Георгиев сега за Лионел Матадос. Отново добра игра на Матадос. По левия фланг тръгва на Мартин Динов. Отдаването обаче отново на Лионел Матадос не е точно за Мартин Динов. Контрадействие сега за Септември Симитли. Защитата на оборище изглежда поразредена. Струва ми се, че се поизмориха малко Лионел Матадос и Мартин Динов. Видим дали ще реагира Тихомир Йосифов в близките минути с смяна. Извика футболисти при себе си. Но ми се струва, че на Лионел Матадос и Мартин Динов, двама от най-активните, най-добрите за оборище през този двубой, изглеждат доста привършили своите сили. Подаване сега. Което не намери своя адресат и излезе в странично хвърляне. Задържа Лулейски сега. Попев. Подаване на Попев за Топузов. Топузов има възможност да центрира. Прави го. Справи се там Николов. Николай Иванов сега. Добра игра от страна на оборище, макар и рисково. Алексей Георгиев. След което дълго подаване от страна на Станислав Георгиев. Не мина то. Лионел Матадос остава на тревата за оборище. Както ви казах, изглежда ми уморен. Явно има и някакъв проблем Лионел Матадос. Именно той ще бъде заменен. Както ви казах, струва ми се, че попривърши силите Лионел Матадос. Нищо, че бе един от най-активните за тима на оборище до този момент.
на негово място до края на срещата с номер 18, Николай Замфиров. И другата смяна също, може да кажем, че я познах. Мартин Динов напуска игра. Другият, който бе изключително активен, но привърши силите. На него място Николай Замфиров. Така, Николай Замфиров и Марсел Йорданов в игра. Зад има на оборище. Попев. Лулейски. Центриране в наказателното поле. Сигурно лови там Калин Дончев. Пада футболист на Септември Симитли. Няма реакция от страна на Даниел Иванов. Ще има последна смяна и в състава на гостите. Пета такава. Ивайло Иванов ще влезе в игра. Даниел Топузов напуска. Така, пет смени за Стефан Гошев в тази среща. Линдончев праща топката силно в предни позиции. Там нямаше негов съотборник. Калу сега има пространство пред себе си. Влиза към наказателното поле Калу. Това ще бъде нарушение на границата на наказателното поле. Претенции, че не е имало въобще нарушение от страна на тима на оборище. Неуважение от Даниел Иванов. Удобна възможност за тима на гостите. Да изпрати топката в наказателното поле. Лулейски застава зад нея. Той има нужната техника, дори да се опита да потърси директно вратата на Калин Дончев. Лулейски, възможно за Септември Симитли. Това е един на един. Юлиан Попев, ако не се лъжа, изравни резултата. Точно така, Юлиан Попев връща на равенството в срещата. Добре, изиграно, бих казал, статично положение, което всички положения бе и с заучена комбинация. Видяхме, всички очакваха топката да отиде към Веско Весков на границата на наказателното поле. Юли Попев се включи малко от по-задна позиция, абсолютно непокрит и успя да прати топката в мрежата на Дончев. Жълт картон сега извън на оборище. Не се лъжа, влезли в примок. Марсел Йорданов го получи това предупреждение. Не, всъщност, може би Кристиан Николов, гледайки по реакцията, не бил човекът, който е получил този жълт картон.
волейски центриране. Възможност сега за оборище. Не мина това подаване, обаче възможност за Септември Симитли да затегне обръча пред вратата на домакините. Центриране сега в наказател от поле. Симон Иванов чисти. Калу владява възможност за Септември Симитли. Страхотно спасяване на Калин Дончев. Невероятен рефлекс на Калин Дончев в тази ситуация оставя на оборище в срещата. Калин Дончев сега ще вкара топката в игра. Силно подаване. Успя там да се пребори футболист в зелено за топката. Алексей Георгиев сега подаване в наказател от поле. 2-1 за оборище. С 10 души оборище успява да обърне резултата. Влезлият преди малко Марсел Юрданов прави им резултатът 2-1. Драмата започва да става пълна тук. Тимът на Септември Симитли успя да изравни резултата. Буквално 2 минути по-късно оборище върна равенството в срещата. Смяна в тима на оборище. Константин Богданов влиза в игра на мястото на Алексей Георгиев. Калу сега. Даване в наказателното поле на Кристиан Николов. Там шут от дистанция, спасяване на Калин Дончев. Миленов сега добре успя да овладее топката. Дълго подаване. Търсен е Константин Богданов там именно. Диля Иванов сега. Възможност. Добре игра на Марсел Йорданов, там авторът на второто попадение. Пространства сега пред тима на Септември Симитли. Дълъг диагонален пас, който е доста неточен. Няма как да бъде достигнат от Красимир Великов. Много проблеми за Кристиан Николов. Все пак ще бъде подновена играта. Дилян Иванов вкарва кълбото в игра, търсейки Константин Богданов. Марсел Йорданов там се пребори. Десет минути до края на редовното време. 2-1 продължава да бъде резултата в полза на оборище. Нарушение сега за зелените. За сега в наказателното поле Марсел. Центриране. Оборище се опитаха там да направят много опасна атака. Игра с ръка обаче на Николай Замфиров.
Юлиан Попев сега. Авторът на попадението за септември си мисли. Отново той. Центриране в наказателното поле. Ще успее ли там някой да прати топката в мрежата на оборище? Направи го. Честно казано, нямам идея какво се случи в тази ситуация, защото всички изглеждаха страшно изненадани, че топката се озова в мрежата на оборище Панагюрище. Включително и футболистите на септември си мисли. 2-2 в тази 82-а минута на срещата. Тимът на септември си мисли за втори път успява да изравни. Откровено не успях да видя въобще какво се случи в тази ситуация. Разбъркване пред вратата на оборище. В крайна сметка Кълбото намери път към мрежата на Калин Дончев. Предполагам, ще има и 4-5 минути продължение на тази среща. Така че достатъчно време за някой от двата отбора да промени нейният изход. Тъж в полза на оборище. Няма нарушение, въпреки претенциите на зелените. Симеон Иванов връща сега към Дончев. Дончев подаване към Кристиан Николов, той за Симеон Иванов. Симеон Иванов печели странично хвърляне от краката на Калу, излиза топката. Лай Христов търси в предни позиции, влезле преди малко Константин Богданов, извършено нарушение срещу него от страна на Веско Весков. Николай Христов. Отново той. Подаване на Николай Христов в предни позиции. Там топката е изчистена от Юлиан Попев. Вкарва топката в игра Станислав Георгиев. Нов тъч ще последва този път в полза на оборище на Панагюрище. Николов вкарва топката в игра. На Попев сега към Борис Сандев. Той надясно. Дълго подаване на Красимир Великов. Там топката достига Симеон Димитров. Разправия там на тъч линията. Падна футболист на септември си мисли. Играта ще бъде подновена с странично хвърляне за оборище. Нарушение сега. Честно казано, ми се стори тази ситуация доста абсурдна. Футболист на оборище Панагюрище тръгна с топката. В крайна сметка, без свирено нарушение, вместо авантаж, откровено не разбрах каква бе идеята зад това съдийско решение. Започва много сериозно да изпуска матча на Даниел Иванов. Претенции от страна и на двата тима абсолютно постоянно за абсолютно всяко решение. Септември сега. Добра игра тук от на страна на Николай Замфиров. Успя да затвори Кирил Николов. 5 минути до края на редовното време. По-малко вече даже от 5 минути. Миленов сега. Калу. Лулейски. Меко подаване на Лулейски.
Дилян Иванов ще достигне до топката. Блокиран бе този негов пас към Кристиан Николов. Странично хвърляне в полза на Септември Симитли. Прощавайте, на Борище. Дилян Иванов праща топката в предни позиции. Търси Марсел Йорданов. Тя обаче се озова в краката на друга резерва, Константин Богданов. Лулейски пък сега остава на тревата. Проблеми за капитана на Септември Симитли Лулейски. Тъч в полза на Оборище междувременно. Оборище сега. Имаше ли нарушение там? Да, маркирано е такова в полза на домакините. Удобна възможност за Оборище в края на срещата да достигне дори до трите точки. 2-2, припомням резултата, на два пъти домакините повеждаха, въпреки че са с човек по-малко вече близо 70 минути. До центрирането в наказателното поле, Николай Христов там се опита да играе с топката, не успя. След което отнета е топката от краката на Красимир Великов. Това е дуспа, може би, или не. Какво даде съдията? Посочи към бялата точка, след което не. Удар от вратата. Честно казано, жестът на рефера ми се стори, че бе насочен буквално към бялата точка, не към мястото за изпълнение на удар от вратата. Сега жълт картон за Калу. Още един жълт картон сега, този път за Симеон Димитров. Попев. Нета му е топката. Богдански. Възможност сега за Оборище. Замфиров тръгва в предни позиции. Отдаването обаче към Марсел Йорданов дойде малко зад гърба на офанзивния футболист. Валентин Миленов сега. Отдаване надясно към Станислав Георгиев. Той праща топката в наказателното поле. За негово съжаление право в ръцете на Иван Топалов. Контрадействие сега за Септември Симитли. Възможност за гостите до това подаване. А междувременно 3 минути продължение на тази среща. Нов жълт картон този път за Юлиан Попев. Дилян Иванов ще вкара топката в игра. Прави го. Нов тъч в полза на Оборище. Този път доста по-близо до половината на Септември Симитли.
Само докато бъде изпълнен този тъч, мина една минута вече от добавеното време. Илян Иванов. Николов за Симеон Иванов. Симеон Иванов с дълго подаване зад гърба на отбраната. Там излиза Топалов и успява да улови топката предвидливо. Валентин Миленов за Георгиев. Ново Миленов, хубаво диагонално подаване към Марсел Йорданов. Марсел Йорданов влиза към наказателното поле. Възможност за Марсел Йорданов. Валентин Миленов сега стреля. Топката бе блокирана. Опит за контрадействие на Септември Симитли. Осуетени от Кристиан Николов, който тръгва силно в предни позиции. Тук бе препречен, може би, Кристиан Николов. Пада футболист на Септември. Тук Кристиан Николов ще види също червения цвят на картона, може би. Точно така. Втори жълти червен картон за Кристиан Николов в този момент. Червен, втори червен картон за Оборище в този двубой. Продължават споровете с главния арбитър. Изпусна тази среща Даниел Иванов. Всеки момент ще изтече и даденото 3-минутно добавено време на тази среща. Топалов праща топката напред. Вече само Даниел Иванов знае колко би продължила тази среща. Контрадействие за Оборище по десния фланг чрез Замфиров. Замфиров добре задържа, след което обаче греши с подаването. И последен съдийски сигнал за тази среща. Оборище Панагюрище и на Септември Симитли завършват при на резултата 2-2. Два червени картона, много спорове, много драма, в крайна сметка равенство между Оборище Панагюрище и Септември Симитли.